Можеш да се правиш. Сега. Видео ли правим? Не разбрах. Музиката ми спря. Вървя тук по една алея, парка. Това не може да се каже, че е парк, само алея, която има дървета, няма пейки. Ето, може да видите. И това е. Това е. Тук в Лондон поначало нямат пейки по парковете. Много рядко има пейки. Всичко е голи поляни, което на мен не ми харесва изобщо. Ама изобщо. И какво да се прави? Пак си ходим по тях поляни, без да сядат. Но те си сядат, англичаните, взимат си... не може да се каже даже, че и отдяло си взимат. Направо сядат на трибата и така. Виждала съм в Лондон, в центъра, сядат на голи поляни, без пейки да има. И какво от това пък? Аз пък не обичам така. Аз обичам да си има пейка, да се седна приятно, да се слуша музика. Така. Тук нямат и градинки даже, защото не могат да вирее нищо тук от слънце, като няма. Не може да има градинки. Треволяци разни. Сеят нещо, но не знам точно какво е. По-скоро ми прилича на боб. Зелен боб. Зеленчуци тук не сеят много. Парниците. Ето. Може да се види. Ето има един мост. Сега ще го видим моста. То всъщност така трябва да върва. То е точно зад мен моста. То е малко мостче изоставено. Като туня. Ще го видим по-късно.